сега. Андрей Чорбанов е на пряката на линия от коларите на парламента. Сменяме темата, защото видяхте какво се случи в началото на заседанието. Здравейте, професор Чорбанов. Здравейте. Какво е положението сега? Видяхме вас, видяхме Възраждане, видяхме БСП, изправихте се. Росен Желязков даже ви попита какво ще правите, песнички не ще пеете, като хор наредени. Това се шегувам, разбира се, бяха думите на Росен Желязков. Вие му отговорихте, че ни най-малко няма да пеете, напротив, докато не се тръгне пак в посока на демократичност своеобразна като работа на Народното събрание, няма да си вземете местата. Председателски съвет се сформира. Какви решения се взеха? Да, всъщност аз излязох от председателския съвет, на който се коментираше в момента какво ще процедираме и какво ще правим. Като изискванията са, опозицията са две, нашето основно изискване всъщност касае Конституцията. Касае начина, по който се приемат конституционните промени, сроковете, за които се променят и разбира се, доколко легитимно е това, което се прави в момента. Ясно е, че мнозинството така или иначе има волята и възможностите и капацитета като брой хора да гласуват каквото искат. Но липсата на какъвто и да е дебат, липсата на каквато и да е сътрудничество по такива важни теми, каквато може да бъде Конституцията и промените в нея, както и кратките срокове за промени, липсата на каквото и да е обсъждане сред не само специализираните фактори и органи, а и обществено обсъждане, защото обществото като че ли не е много позитивно настроено към всички промени, които се предлагат. Този подход и абсолютно силов начин на употреба на власт, която имат управляващото мнозинство, ни накара да прибягваме до крайни мерки. Чакайте сега, професор Чорбанов, прекъсвам ви, за да ви попитам следното. За вас, между другото, Възраждане и БСП изтъкнаха и демонтажа на паметника. Тошко Йорданов излезе, вашия председател на групата, и каза, нашия проблем е са конституционните промени. Обаче вие пък бяхте канени на редица срещи, още преди да се сформира и комисията по конституционни въпроси. След това се сформира тази комисия, експертите влязоха, имаше обществено обсъждане. Какъв е проблема и защо твърдите, че никой не ви е, няма дебат по темата, като то имаше такива покани към вас, но вие ги така отхвърляхте или поне такова остана впечатлението. Не е така. Каквито и дебати и каквото и да се е случвало по тема Конституцията, тя е било с единствено познавателен режим. Никой изобщо не се е вслушал в това, което казваме, никой не се е вслушал в нашите желания и разбира се на хората, които представляваме. Защото, крайна сметка, дори опозиционните партии с малък брой депутати представляват част от населението. Смятате ли, че е нормално конституционните промени да се извършат в дните преди Коледа, действително в късни нощи да се правят промени, да се даде една седмица срок, в което да се направят тези промени, някак си това... А защо се бърза? Това е вашето обяснение. Защо се бърза? Не, ама дайте обяснение. Защо според вас се бърза? Според мен се бърза много, защото тази нестабилност, която постоянно цари в коалицията, ги кара да се чувстват несигурни, да искат максимално бързо да се претупа абсолютно всичко, което може по някакъв начин да удовлетвори всички страни в тази некоалиция. Така че смятам, че това е основната причина. Факт е, че се вкараха тази седмица извънредно правила за смяна на конституционни съдии, предполага, че това се прави отново с цел да се бламират всякакви жалби на опозицията в Конституционния съд, дори на тема самата Конституция. Сега, понеже говорите активно за Конституцията, и очевидно това е един от основните проблеми, които очертавате и заради които стояхте прави изправени пред парламентарната трибуна в знак на така, протест и недоволство. Какво конкретно не възприемате в тези конституционни промени един път и втори път, ако сте на мнение, че изобщо трябва да има конституционни промени, какви трябва да бъдат те? Ясно ми е, че не сте експерт в областта, но със сигурност имате политическа позиция. Точно така. Основните ни възражения срещу промените е доколко това Народно събрание с своето представителство в обществото може да бъде легитимно да прави такива важни промени, които са промените в Конституцията. Знаете, че Народното събрание беше представено от страшно малко брой гласуващи и ние смятаме, че то няма легитимността да прави тези големи промени. Нещо повече, заобикаляйки стандартната процедура, в която се изискват поне 180
50 депутата, минавайки по така наречената бавна писта, предполага именно за обикаляне на желанието на масите. Края на краищата, Конституцията е най-важният закон в страната и би следвало да бъде промените в нея да бъдат направени с едно максимално представителство на народа. А то затова, затова не е обикновено мнозинството и в този ред на мисли аргумента за това, че някой си прави каквото си иска, не са много релевантни. Това, че вие не сте част от това мнозинство, което е не просто обикновено мнозинство, или по-скоро трябва да се достигне до такива, до такива гласове. Релевантен ли е аргумент? Това се чудя. Това не е ли пак демократичен модел? В крайна сметка ние сме парламентарна държава. Много гледни точки има по темата. Аз не съм сигурен, че избирателите на партиите на мнозинството са съгласни на това правителство и са съгласни на този тип съдружие за промяна на Конституцията. Нещо повече, обществените настроения на тема тези промени никак не са позитивни в тема. Въпросът е, ако има аргумент тук, не е ли всъщност какви са настроенията на хората на гласите им по отношение на конкретните промени, а не на съдружието партийно? Между другото, преди малко си говорихме за темата на осиновяването и точно това казах. Видяхме как се обединяват политически формации в името на нещо хубаво и важно за хиляди хора в страната ни. Защо това да е лошо? Не би следвало да се възприема така на чисто партиен принцип? Много закони, които се гласуват в залата, може да се проследи, ние подкрепяме, независимо, че те са представени от, да кажем, управляващите. Всяко нещо, което може да бъде от конкретна полза обществото, е подкрепено от нас. Не може да се каже, че ние имаме някаква партизанщина в това отношение. Не го казвам. Именно, темата за Конституцията е много по-важна. Да, темата за Конституцията е много по-важна. И ще кажа защо. Сами виждате, че откакто работи парламента, някои от законите се променят няколко пъти. Това показва, че действието, което се прави на всяка цена да стане много бързо. Миналия ден се пишеше на коляно промени в закони. Това не води до една добра политика. И някак си не би трябвало Конституцията, като най-важен закон, да бъде с една седмица за промени и за обмисляне на тези текстове. Вашата партийна позиция е, трябва или не трябва да се пипа Конституцията? Трябва да се пипа Конституцията, но от Велико народно събрание. От Велико народно събрание категорични сте. По всеки друг начин, според вас, не е разумно и не е резонно да се прави и то толкова бързо в момента. Добре. Точно така. Как действате от тук нататък, професоре? Защото, доколкото разбирам от нашите колеги на място, които следят всичко случващо се, в 11 часа, сега е 9.58, значи след един час ще има още един председателски съвет. Изискали са, между другото, вашите колеги, може и вие също да участвате в това изискване, не знам, ще ми кажете, всички документи за паметника на Съветската армия, защото очевидно това е огромната ябълка на раздора от последните дни. Не, че не е ябълка на раздора от десетки вече години. Как действате вие като формация? Документите ги изиска БСП. Всъщност документите около легитимността на всички, които се занимават с сглобяването на паметника. Разбира се, и ние имаме мнение за паметника, за този паметник, за други паметници, но не мисля, че това е темата на обществото и не мисля, че това е най-важното нещо, което трябва да се случва в Коледа. Аз от друга страна се чудя защо управляващите местните власти в София решиха толкова темпово веднага след изборите. Нали има анализ за сигурността на хората, в крайна сметка, за това, че са компрометирани някакви част от фигурите? Доколкото разбирам, за това се бърза в момента. Компрометирани са две трети от жилищните комплекси в София, изградени на панелен принцип, обаче не се бърза да се освобождават, така че това е една дълга тема. Влизаме в една друга тема вече. Точно така, точно така. Но не беше това, според мен, не беше това и темата на обществото, когато се гласува държавния бюджет, когато се гласуват толкова важни неща, като политиките в държавния бюджет, защото именно държавния бюджет определя какво ще се случи през следващата година. Смятам, че темата за паметника е точно за това, за отклони вниманието от Конституцията и от държавния бюджет. 10 часа трябва да отиваме към новини, професор Чорбанов. Да. Кажете ми на финала само как ще действате от тук нататък в пленарната зала. Няма да си сядате на местата, няма да се регистрирате, няма да осигурявате кворум, защото може да бъдете поставени в такава ситуация. От вас, примерно, да зависи кворума поради неналичност на останалите депутати. А как...
Нека да видим мнозинството как ще подходи към тази проблематика, която в момента разискваме, да видим дали те са склонни на разговор, дали са склонни на компромиси, дали искат да минат към едни нормални правила и нормален разговор, който би следвало да има по такива важни теми като Конституцията и ще решим, разбира се, как ще действаме. Благодаря ви. Поканихме ви. Като основна тема бяха парите за здраве, не стигнахме изобщо до тях. Нямаме така първо това време и второ събитията в пленарната зала тотално преобърнаха дневния ни ред, но затова пък сме живо предаване новинерско. Няма как, трябва да проследим случващото се в този момент. Благодаря ви за този разговор. В 11 часа ще проследим как ще премина и втория председателски съвет, уважаеми зрители.